Дойдете, на моята сватба. Нямаме такова намерение. Никой не се интересува от сватбата ти. Дай ключовете и си върви. Защо няма да дойдете? Други планове ли имате за този ден? Мога да сменя датата. Кажи само кога и ще го направя. Искаш ли? Нямаме дата за твоята сватба. Нямаме. Дай ми ключа от вкъщи. Веднага. Не. Преди да ти го върна, искам да ми кажеш дата. Аз може и да съм добра, но трябва да помисля. Няма да ти дам дата. Върни ми ключа. Дай го. Отпори си ръката. Джейд, Джейд, казах ти да не идваш. Стига, мато, причиняваш ми болка. Чакай, чакай, стига, стига. Дай го, дай го. Стига. Стига. Какво става? Дъще, ела, помогни, хайде. Стига. Стига. Писна ми. Писна ми. Ще повикам полицията да те арестува и да не те пуснат никога.